Здравейте, казвам се Антоан Георгиев и съм възпитаник на природно-математическата профилирана гимназия в Монтана. Тази година завърших 10-ти клас и имам интереси към компютърни науки, по-специфично виртуална реалност. Супер, браво! Мен е интересно да разкажеш повече за интересите си в науката и Така. как така се озова в Гдиня, в Полша. Така, ми, добре. Добре. От години се занимавам с разработка на игри, като в последните месеци получих възможността от Министерството на образованието и науката да получа комплект за виртуална реалност Oculus Rift и така започнах разработката на тази напълно нова среда за мен. Добре. Какво представлява това нещо? Моят проект се нарича Bomber VR и цели изучаване на човешкото поведение в виртуална реалност, както и изследване на капацитета на работещата ни памет. Концепцията на проектът ми е следната. Потребителят трябва да маркира определени обекти, които имат определени характеристики. Например, трябва да маркирате средната сфера. Като времето за изпълняване на това действие е ограничено, проектът ми всъщност е вдъхновен от един много известен психологически закон, известен като закона на Милер. През 1956 година Джордж Милер прави психологически ресърч и заявява, че има горен лимит във възможността ни да запомняме обекти и характеристики в работещата си памет и установява, че този лимит е 7 плюс минус 2 елемента, т.е. между 5 и 9. И това число, т.е. този масив от числа, се нарича закон на Милер. Когато изучих закона на Милер, се замислих за приспособяването му и адаптирането му към виртуална реалност и изследване на резултатите. Преди няколко дни представих проекта си на Международното европейско научно изложение в Гдиня, където много участници изпробваха приложението, като резултатите им предстоят да бъдат анализирани и публикувани, когато те са. А как се озовах в Гдиня? През април месец се проведе едно от състезанията на Министерството на образованието и науката, известно като Млади таланти. Трият проектите получават право за участие в европейското състезание за млади учени, което тази година ще се проведе в Дъблин. Трият проектите получават право за участие в европейското младежко научно изложение, което тази година се проведе в Гдиня. И трият проектите получават поощрителна награда. И моят проект, заедно с проектите на Димитър Чакъров и Светослав Георгиев, получиха правото да бъдат представени в Гдиня. Добре, ти какво видя там? Какво представлява това изложение? Въобще другите участници как ти се видяха? Какво се случва там? Представяхме проектите си в баскетболната арена на отбора на Гдиня, тя се нарича Гдиня арена, като се представя чрез постер сесии, т.е. всичките 133 проекта, които бяха представени, имат свой собствен плакат и място и по всяко време всеки може да отиде при проектът и да получи обяснение за него. Като имаше проекти от всички науки, най-много бяха проектите свързани с биология и земеделие. Като компютърните науки бяхме по-скоро малцинство, проектите с компютърни науки бяха 11. Да, ясно. Тоест, повечето не са от твоята област, а тогава как се прие това, което ти си направил? Честно казано, проектът ми се прие изключително добре и затова се чувствам много удовлетворен. Проектът беше харесан от множество участници, като отзивите им бяха добри и предстои да изследвам тяхните резултати. Но наистина проектът беше много високо оценен от публиката и от всички посетители, които чакат да изпробват проекта ми. А сега какво предстои? Какви са ти плановете? Предстои промяна на игралната среда и създаване на изцяло нова среда, която да бъде, която да представлява космическо пътуване, именно с това да провокира играчите, да продължават да играят и по този начин да постигат по-добри резултати. Ясно, добре. Ти сега, кой клас беше? Завърших 10.
Добре, а какви са ти плановете след 12-ти клас? Имаш ли такива? Ами, честно казано, специалността, която искам да изучавам, тя се нарича Unity Virtual Reality Development. Специалността, която искам да изучавам, за съжаление, за момента не се предлага в България, но предпочитам да изуча в чужбина и след това да се върна в България. А къде? Къде искаш да учиш? Ами, образованието във Франция много ми допада, също и в Англия, но при всички случаи европейска държава, може би скандинавските също. Ясно, да. Но смяташ ли да се развиваш чисто научно или по-скоро да развиеш умения, които да влязат в гейминга, т.е. да стане на истински игри или виртуална реалност, нещо, което да е повече бизнес, така да се каже, насочено. Ами, това, което по-скоро гоня е повече бизнес. Целта ми е да представя напълно завършен и готов продукт, който да има възможността да се продава и да бъде употребяван от потребители по целия свят. Добре, супер. Ами аз ти благодаря за интервюто. Това беше. Спокойно, дишай.